Здравейте! Отново казвам здравейте на всички вас, приятели на Хубавата книга и всички вие, които сте приятели на клуба на книгите, пазители на мъдростта на Трейшън Прес. Имам изключителното щастие да ви представя втората част на трилогията Пазителите. Ако си спомняте, точно преди 2 години излезе първата част Легендарница, а сега, вече на бял свят, е втората част, която се нарича Стан. В книгата Стан, както тези, които са чели първата част, във втората част отново продължава историята на Ваня, главната героиня, но докато стигна до нея, ще ви кажа няколко думи за самата книга. На външен вид, както виждате, двете книги са абсолютно еднакви. Идеята е, когато стане трилогия, а вие вече знаете, че Пазителите е замислена като трилогия, когато стане трилогия, наредите в библиотеката, да има много добър външен вид. Затова и третата книга ще бъде замислена в малко по-тъмен цвят, т.е. да бъде в едни приятни земни цветове. Същите страници са както Легендарница, също толкова страници и също толкова цветни илюстрации, които са отново мое дело, както в Легендарницата. Стан, както забелязвате, има също един символ, подобно на Легендарница, която беше с канатицата. Стан има друг символ, който е символът на времето. Защо този символ е на времето, ще разберете в самата книга. Точно на 2 места го обяснявам. Но, да ви кажа нещо за историята. Ваня, главната героиня, както знаете, се връща в тази книга отново в къщата на баба Мона, на нейното село. Баба Мона е нейната прабаба. Там обаче намира един стар стан в съседната стая. За този стан, ако си спомняте, аз напомних в първата част в Легендарница, когато Ваня отваря съседната стая и вижда една не съвсем добре обзаведена стая, но вътре има един стар стан, на който е такава майка й. Във втората част тя остава в тази стая и този стан, също както шевиците на времето в предната година от нейния живот имам предвид, са и разказвали истории, така сега в Станът разказва истории, като нишка по нишка той тъче историите на Ваня. И ги разказва на Ваня. Но вие знаете, че тя не просто слуша, така както аз ви говоря, а влиза в самата история и я изживява. Начина, по който Ваня възприема тези истории, разказани от Станът, остава същия, както и в Легендарница. Тоест, тя ги живее, тя чувства емоциите на жената, която е такава историята с собствените си нишки живот. Отново 20 истории са в книгата. Отново книгата завършва така, защото да предполага продължение в третата част, което ще, надявам се, скоро да започна да пиша. И отново Ваня ще е главната героиня. В първата част в Легендарница, както знаете, има канатица. Тя е символ на семейството, на уюта, на дома, на домашното огнище, на взаимността, на работата в екип. Тук е символът на времето. Какво означава? Казах ви, че пише в книгата, само с няколко думи ще ви кажа. Ако едната завъртулка е бъдещето, а другата е нашето минало, а в средата е човечето, то нишките, които свързват бъдещето и миналото, са от едната страна нашите спомени, от другата страна нашите надежди. Станът е изтъкал точно този символ и Ваня ще ви го обясни и ще ви го разкаже точно по начина, по който тя или аз, чрез нейните устни, можем да го направим. Разбира се, както първата част, така и втората част, Стан има свой книгоразделител със същия цвят, който няма по никакъв начин да ви представи нещо по-различно, както и първия разделител на книжката. Какво е интересно обаче тук, което си позволих да направя като подарък? За всички първи 49 човека, които ще закупят книжката Стан. Позволих си да направя символът на времето. Направих го от плетена на една куканишки, характерен за моето изкуство. Всеки, който си поръча книгата, първите казах 49 човека, ще получат по един подарък вътре в опаковката на самата книга и разбира се автограф,
ако това е отбелязано по време на поръчката, т.е. имате там опция, може да отбележите дали искате хартиен разделител и дали искате автограф. Но до изчерпване на количествата всеки ще получи един такъв символ, който е на символа на корицата. Тези, които са членове на клуба на книгите Пазители на мъдростта, разбира се, могат да се използват своите 4% отстъпка от цената на книгата. Може да влезете в сайта на издателство Tradition Press и да си изтеглите част от книгата, за да можете или пак там на място да я прочетете, за да добиете представа за стила на писане. Но аз не изневерявам и тук на стила на писане. Има една весела история за разлика от легендарницата. И също така случките се случват в началото лежерно, бавно, докато Ваня отиде на село, след това много бурно, много бързо. Има, разбира се, обрати. На някой може да не му харесат тези обрати, друг може да е доволен, че точно така се е случило. Но вие знаете, че аз не обичам книгите ми да се развиват монотонно и бавно. Всички мои книги, разкази, романи, всички се развиват неочаквано, имат неочакван край. Разбира се, Стан отново ще завърши с една отворена врата, отворена порта, по същия начин както завърши легендарница, поради простата причина, аз ви казах, че се очаква да излезе третата част на Пазителите, като да си призная честно, в началото мислех да я кръстя Замък, но мисля, че Ваня заслужава малко по-друго развитие на собствената си личност и малко по-различни истории, в които да влезе и да изживее и които да ви разкаже. Затова, може би, ще сменя втората част, но всичко е в бъдещето. Казах ви, все още е в формата на идея третата част. Има достатъчно време да се запознаете с втората част, така че докато имате вече възможност да вземете и третата част на книгата. Моето предложение и мой съвет към вас е тези, които си закупят Стан, тъй като е минало вече 2 години от издаването на легендарницата, да прочетат първо легендарница или поне да си припомнят живота и страстите на Ваня, за да влязат в историята на Стан с лекота и с разбиране, тъй като аз самата, за да напиша Стан, се наложи да препрочета легендарница. Може да ви звучи смешно, но наистина, при условие, че толкова много литература преминава през очите ми, някак си не мога да помня елементи, събития, интересни неща и факти, имена дори от първата си книга, дословно и абсолютно еднакво. Затова се наложи да я препрочета, да отбележа някои неща и така да се захвана с писането на Стан. Много трудно дойде тази книга на бял свят, но пък дойде с голямо желание и голяма любов, с каквато се надявам и вие да се обърнете и да прочетете книгата. Както казах, историята на Ваня продължава. Очаквайте и третата част по-нататъка на книгата, така че ще се виждаме с вас.